Здравейте, деца мой! Аз съм бабата на червената шапцица и дойдох да разкажа случката. И от моя гледна точка, значи през един хубав слънчев ден решавам да звънна на моята внучка и да й поръчам един салам. Ама тя се инати и реших да я излъжа, че ще й дам 5000 лева. Ако дойде до 5 минути с салама и тя взе, че наистина повярва. И внучка ми хукна със скоростта на лъв, защото трябва да извърви 69 000 километра, за да стигне до мен. Но тя вместо да дойде за 5 минути, дойде за 500 минути. И започнах да я гоня с бастуна и да я бия, защото е закъсняла. И тя ми посегна и реших, че червената шапцица ще стане на много вкусен суджук. И я заколих и си я направих на суджук и реших да си го поделя с мишките. И си направихме една много вкусна почерпка. И всички бяхме доволни. Но кумчо Вълчо дойде и ни изяде всичките. Здравей!